тази идея, която се видяхме с професор Мургов. Още повече, че на голяма част, включително на нашия собственик и на мен, господин Мургов е бил преподавател в Висшия институт по хранително-вкусова промишленост. Тъй, че познанството ни с него датира повече от четвърт век. Имайки предвид неговата висококачествена репутация и така нататък, просто ние не можехме да ни прегърнем тази идея. Още повече той предложи този пробиотик, и което за нас се оказа един начин да направим някакъв продукт, който така наречен ноу-хау продукт. Имайки предвид това, че в нашия бранш се продават всякакви видове продукти, включително български, включително много вносни, особено след като България стана член на Евросъюза, решихме да направим този така наречен експеримент. В началото, разбира се, имаше доста трудности по изработката, затова в началото започнахме само с един продукт. Това беше така наречената луканка пловдивска, която стои тук пред вас с пробиотик. Впоследствие усъвършенствахме и друг продукт, така наречения бански старец, който е също пробиотична закваска, който се прави обаче по друга технология, така наречената кълцана технология, по народен език казана. Оттам преминахме и към салам амбарица, който е един традиционен продукт за нашата трапеза, изключително качествен и много вкусен. И накрая завършихме с салам бургас, един непознат продукт на трайно варено пушените колбаси, който обаче се направихме по една изключително специална технология, така че да запазим вкусовите качества на продукта, използвайки и силата на пробиотика. И тези продукти в момента ние ги пуснахме в нашата мрежа, най-вече в магазините Сани, където се радват на едно добро консумиране, консумация, сравнение от нашите клиенти. Да припомням думите на професор Мургов, който казва, че всъщност ние решаваме вкусовите качества, са подобрени по този начин, като се спират ферментационните процеси и следващия момент осигуряваме профилактика на органи. А може ли да е в такъв случай, примерно по 2-3 луканки на вечер и да не се притеснява? Значи мое познатие, когато пред малко история, ако позволи инженер Георгиев, първите партиди пуснахме в нашия университет. Така. В малко магазинче, което има. Защото нашите консуматори са изключително претенциозни, познават и вкусовите качества, и за голяма радост и на производители, и на нашия творчески колектив беше посрещнато с охота, с възторг в вкусово отношение. И някои колеги казват: абе, то е толкова вкусно това, че хапни си го и още ти се ще. Не е ли опасно? Няма нищо опасно, защото то подобрява и храносмилането. Т.е. пробиотичната култура, регулирайки тези процеси, подобрява и храносмилането. И така, няколко партиди от опитните партиди, докато стигнем до етикета, докато стигнем до документацията, до съответно становището на ветеринарните лекари. За наша голяма радост, също ветеринарната служба посрещна с добър прием тази разработка. И ето, получи се това, което е добро и за консуматорите, и за разработчиците, и за творческия колектив. И в този смисъл мислим, че път е изключително правилен и той би следвало да се разширява, защото има още много ниши, в които биха могли да влязат тези разработки. Моя въпрос, това ли е технологията на бъдещето? Тоест, това ли ще бъде пътя, по който ще върви вкусо? Чрез храната има възможност да даряваме хората със здраве. Значи, така както лекарствата според дозата могат да бъдат и отрова, и полезно лекарство, същото нещо и с храната. 3 пъти на ден човек се среща с хранителните продукти. Не винаги той знае какво получава. Често пъти, за съжаление, има и недобросъвестни производители, които чрез прекомерно ниски цени и чрез влагане на много сурогати произвеждат продукти, които след това вместо полза водят най-често вреда в здравето на хората. Ето,
в този план възможностите на съвременната технология, микробиология, биотехнология, хранителна технология позволяват да създаваме продукти, чрез които да даряваме хората със здраве, т.е. да осигуряваме профилактиката, която е изключително трудна по друг път да бъде обезпечена. В този план и хляба е едно широко поприще, където могат да се разгърнат, могат да се заменят консервантите с биологични продукти, т.е. правилно управлявайки равновесието на различните микробни асоциации, има възможност да даваме чрез полезната микрофлора съответната правилна насока. И в този смисъл мисля, че и други предприятия, даже вече имаме подобни симптоми, където интереса започва да нараства към този клас продукти. Добре, да задам въпроса сега. По колко пъти на ден може да се консумира това мляко? Има ли ограничения или не? Няма никакво ограничение. Тоест колкото желание има. Колкото желание има, точно така е. Има си хора, които харесват и обичат повече мляко и консумират повече мляко. Но и тези, които консумират малко, значи за предпочитане нека да е малко и качествено. Да се свърши работата. Това, което приемеш като хранителен продукт, нека да се свърши работата такава, каквато трябва да е в организма. Иляна, може би ще ми позволите, понеже стана дума за млякото, да се вмъкна малко. Значи, кое е характерно в тези млека? Че в Нелка плюс млякото, Lactobacillus bulgaricus, то пробиотичната култура, е в концентрация многократно по-висока, отколкото в останалите кисели млека, които има на пазара. И оттам е този бърз ефект, за който колежката каза. В пробиотичното кисело мляко Нелка, пък освен Lactobacillus bulgaricus, закваската, фигурират и бифидобактериите, онези бактерии, с които човек прави първите си крачки в живота. Още бебето с раждането започва с тези микроорганизми и ние по този начин, консумирайки това мляко, възстановяваме и поддържаме този клас микрофлора. Анализите при нас, които сме правили, достиганите концентрации на тези микроорганизми 10 на 11, 10 на 12, това означава 1000 милиарда в грам продукт. И в този смисъл искам да обърна вашето внимание и за местните продукти. Месото е една прекрасна среда и за полезната микрофлора. Какво констатирахме? Че на третия ден след като започне зреенето на местните продукти, млечно-киселите лактобацилите, които са вложени като закваска пробиотичните култури, изтласкват патогенната и токсигенна микрофлора. Т.е. след третия ден не откриваме нито ентеро. Това е естествена микрофлора. Значи в хранителните продукти не са стерилни продукти. Което естествено. Самото производство е такова. Но на третия ден тези микроорганизми, и стафилококус, и ентеробактерите, и протео, всички тези бактерии изчезват. Т.е. в този продукт ги няма. Какво става с лактобацилите с пробиотичната микрофлора? Тя постепенно нараства и на четвъртия ден вече достига, четвъртия-пети ден достига стойности същите, каквито в киселото мляко. 10 на 11, 10 на 12, т.е. от 100 до 1000 милиарда клетки в грам продукт. И в тази буферна среда тези микроорганизми, освен че дават своите метаболити, освен подобряват вкусовете, зреенето, цвят и всички тези компоненти, които определят качеството на продукта, те в тази буферна среда запазват своята активност и цялост в течение на 3 месеца, т.е. това равнище. И вие като купувате този продукт, все едно, че си купувате таблетките. Вие знаете, в нашите таблетки на 10 милиарда в една таблетка. Тоест, купувайки продукта, вие си купувате. Това означава, че във вашия храносмилателен тракт няма да има гнилостни процеси. А гнилостните процеси, свободния амоняк, сяроводород и други продукти на гниенето са тези, които провокират алергиите, подуването на стомаха, газовете, язвите и така нататък.